Не се страхувай, дете мое. Аз, твоят ангел-хранител, винаги съм до теб. Изправи се, не се страхувай. Аз винаги ще бъда до теб, защото аз съм вътре в теб и винаги съм бил там. Някои ме наричат вътрешното аз, други – висше аз. Но името няма никакво значение. Важното е, че аз съм в теб. И заедно ние творим живота ти. Ти само трябва да осъзнаеш това, че ти, заедно с мен, твориш живота си. А не обратното, че живота ти просто се случва и че нищо не зависи от теб. Почувствай любовта ми, усети силата ми, усети собствената си сила. Аз съм могъщ, ти също си могъщ. Аз и ти сме Творецът. Защото Творецът живее в теб, той не е някъде там, навън, а в теб. Частичка от Твореца има във всеки един човек. И всеки един човек сам по себе си е Творец. На собствения си живот, на собствената си съдба, на собствената си вселена. Разбираш ли как стоят нещата всъщност? Знам, че това никой преди не ти го е казвал. Напротив, казвали са ти точно обратното. И сега ти е много трудно да ми повярваш, но повярвай, това е истината, която така старателно се опитват да скрият от теб. Ти си Творецът. Почувствай силата си. В теб има повече, отколкото си мислиш. Почувствай могъществото си. Аз съм в теб. Ще те водя, ще те окуражавам, ще те защитавам, ще те вдигам и нося на ръце, когато паднеш духом. Успокой се. Всичко ще бъде наред. Знам, че сега си уплашен, но аз вярвам в теб. Ти ще се справиш. Аз ще ти изпращам знаци, докато повярваш. Аз ще бъда търпелив, защото знам какво чувстваш сега. Знам колко е трудно да зачеркнеш всичко това, в което са те учили да вярваш от най-ранното си детство. Но ти ще успееш. Аз вярвам в теб. Ти си Творецът, само трябва да си го спомниш.